Ето не Христофор Христов, не искаш пазари. Така. Булевард Симеон Велики 36. Банани има ли? Сега ще видим дали има банани. Видео. Ей така хубаво. Къде? Там са бананите. Просто господин не Христофор Христов днеска не е видял. Да вземем ключката, че я забрави. Добре. Ето. Давай. Вече имаме 106 рецепта да вея. Ще се работа веднага. Те са такива, къс. Една минута кликна 4К. Така. Какво ще вземем до годинка с това Христов? Други плодове имаме ние. Добре. Да. Да. Имаме хляб, да, провери. Щяхме да вземем сладко. Хайде да видим какво сладко има в Мерига магазин Lidl. Четкани картофи. Кои са четкани картофи? Често са четкани картофи. Не знам, сигурно. Къде пише, че са четкани? Но какво значи четкани? Мити картофи. Ма те са мити картофи, защото те не са много чисти. Тези са мити картофи, не знам. Въобще си няма идея. Картофи беги, мити. Мити картофи 8,50. Скоро де живее, бе? В Африка ли живее, бе? 8,50. Когато съм набил едно плащен етикет и ми харесва цената. Това ако ли живеят. Вземи си бомбони с вкус на коняк. Вот. Дубайски шоколади. Тук нищо няма. Какво реши не Христофор Христов? Сладкиш се сетана. Кой бе? Той ли? Сладкиш кремшниц. Какви са тези думи, бе, човек? Кой? Чакай сега. Той няма 1 сантиметър. Не, широко струва 2,79. В смисъл? Не знам, изболи някой. Едно такова е Добре. кремушите. Макданов, той... Има чизбургер за Макданов и чизбургер с Ай, вискус. тя не може да яде такива работи, тате. Корема и болен. Аха. И веган бургер. Знаеш ко? Един път влизам, викам, аде ще си взема един бургер. Ама, нали, без мисъл, защото нали аз мисъл няма. Дай да вземем една площа. Че. И викам, ще вземам веган бургер. И отварям веган бургера и гледаш ли отзаде кой има? Само бургери. Абе, те не стават, бе. И то той не е бургер. Кучетата в Холандия не ги ядат.
Да, бе, Ники, казах. И аз се отказах директно, като го видях, викам, кой ти едното къде да го продават, те ненормално. А па да не говорим, че какво е? Гуакамоле. 4 лева за той. Това откъде го носят? От Африка? Личен салат. Червеници. Направо кръв. Ще да видим какво има вътре в салатата. Салатен микс. За първи път виждам така салата. Между другото и може така да стои, така че ще го знае. И какво? Какво реши? Дай един на балата, една да една. Значи... Баба ми ще става. Опа. Много фокусирата с камера нещо. Не съм снимал доста време с нея. Последния път правихме обяд за 69 стики. Нико беше? 89 стинки Милка Донат беше, ама обаче аз не го снимах. Защото беше на левче, не, на 89 беше. Не, на 1,20 беше, на 1,20. Обяд за 1,19 ще да правилно се отказах. Изтърки път, защото не се получи добре. Какво стана? Къде се заби? Какво видя? Измамници? И то с кашкала хубав ли дед го взе 2 кг 35 лева? Не, ти. Значи се е хубав. За 35 лева много ми хареса. Да направих от него сандвич. Те с кашон имам лош спомен. Слонина, йоу. Давай. Пръчици, бирни пръчици. Чакай малко. Тук ще трябва да пресичам. Кой рафтовите празни, по незнайна причина защо? Тук какво намираме? Гранирани неща, кебабчета. И батерията ми умиля, стана 5%. Стои се така. Икономичен режим на батерия. То се изключваме го. Аха, добре. Тъй. Как снимам на икономичен режим 4К, не знам. Снимам с лявата ръка, което е най-щупаното нещо на света. Сега ще снимам с дясна. Опа. С дясна съм сигурен, защото там снимат така обядите. Какво ти е сега, бе, тате? Чуя някой им салак да се даде парите. Колко? 2,59. За такава кутия, която даже от трек първо. Какво? Виж сега какво пише тук. Гигантски снакс с фастъци. 5,49. Къде бе? Ето бе, 10 лева бе, цената клик. О, кажи им, о. Ти? Ти изправи ли си 5 лева бе? Не, Не. и аз нали ти викам и ти? Направо горили. Колко са бе? 11 лева ли са бе? Да, А? да. Сигурен ли сте? Виж какво пише бе, кафе, капсули, лунго. Трябва ли ги провери? На машината. То машината чака от другия край на магазина, бе. Ами, нали точно ти какво, че не? Добре, ти стой тук. Колко батерия са, бе? 5% ще ми стигне. Ето с QR-код. Опа. 12 лева. Където се?
ще го видя, той е висок, ама... Тук няма много време. Че ще пуснат 15 км в час в магазина, не е хубаво. $12 ли? 12 ли? 11,99 ли? Да. Дай. Ма прави. You got money. Е. Видеос. За микроволнова, Ники. В смисъл? За микроволнова. Ами то ти трябва царевица. Пакет. Деца на пакет и ги пъсваш в микроволновата пакета. Ааа. Да си направиш. Ела. Чакай се, там. Айде, дай. Чакай сега и до там ще стигнем. Кога ще стигнем? Когато ми умре батерията на 2%. Лимон с захар. Ефтината, виж ефтината версия на спрайт. Те са вредни чакай. Да. Ето ти с масло. А? 3 пакета вътре има. Ама той на микроволновата, нали? Еми на микроволновата. Така. От татъка 5 лева струва. Не знам, питай ги. 74. Кое бе? Чипса бе? Не ли единствен? Не. Кой е То единствен? си един 74. Смотани. Не знам дали е смотан. Не знам. Паприка. Няма да пуснат другия, защото се харчи. Ама чакай бе, Тони, тук пише паприка, пак тук чушка. Същата работа, Ники. Същата работа. Има разлика. Лимонада няма ли тук, бе? Има. В смисъл за Има, тебе. Ето, 69 ценки. Ама малко шерка няма, нали? Лимонада. Има 2 литра. Половин литър не, няма. Трябва да изкарат. Не знам. Какво си мислиш? Аз доста време съм ти показал лицето. Начите как качество. Имаме сокче, нали? Аха. Ще се разредим лентите с сок. Със сокче. Няма да пиеш толкова много сок днеска. Аз пробвах ти, бе, нали имаш от холандския разредител. Сложих вода. Да, той е хубав, бе, тате. Сложих вода Да. и 2 капачки от той. 200 слага. Той може би хубав да сложиш. О! 2 са ми достатъчно. Много опасно. Сладичко не слага, много пиеш от него. Много път пиеш много. То са той тук отпред да се тестват. Да. Само такъв сок тук повече. Лимонада не съм си. Я виж още какво е измама тук голяма. Няма да го пусна за 20 лева, 60 лева ще го пусна. Голяма и това. Ела тук да видя нещо. Какво е си сега? Пиратки ли? Топчета. Не знам, май. Те са топчета принципно. 50 пише тук. Виж сега, 50. Бъкам котията 30. Ти какво е сега? Не е, бе. Ти е такова. Те с... парти. Не, ще видите, бе, парти. Ти гърми ли сега? Какво прави? Гърми май. Гърми май, не знам. От едното и от другото си купи. И от той ли? Не, то бе. Кое, бе? Не е топчета, бе. Те си ли, бе? Палят ли са? Не, те се грамят директно в земята. Не ти трябва тогава. Аз си тръгвам. Тук няма Аз ще гръмна едно да видим пред Lidl, да видим какво правят за края на клипа. 14 минути клип на 4К, още не ми е свършила картата. Значи много повече от 15 минути мога да снимам. Още разпродажби. Гръмни сега последни бройки. Много всеки четвъртък, много всеки понеделник. Аз тя не ги гледах изобщо, сега виждам. Няма и за втори път, един път го видях лятото, но сега бях забрал.
На микрофон ще ми трябва тук отстрани. Така ще включим предната камера. Ето Чедър се завръща с Нехрист фокус. Куди слуша? Говори, бе, братко, ти си хора направо искат да те измамят, бе. Черепка. Абе, цената си е нормална цената. Зато яки ли, бе? И той ни пуска такова дъжд. Сигурен ли си? Да, напълно. Аз мислих, че пуска. Аз заради викам цената. Защото ако пропуска, то няма лойка 70 да държи за той. Айде, толкова ми пропуска, но... Какво? Викаш ли нещо? Нещо казваш ли? Не, говоря тук с клипа. Виж, охлюви. Охлюви, да. Охлюви, 20,99. Като вали дъжд, излизаш и си снимаш. Вие се береш като да. Аз охлюви ям. Аз охлюви не ям. Мечта. Като дори аз не ям. Аз меса не ям, той охлюви къде ям. Лимонов сок. Ти не знам какво е марбол. Чук. Ти ще ми трябва за криминалите. Той ти... Колко ти жети, бе? 15 лева чук. Ама... Слич хамах. Вижте хора, слич хамах. Направо слич хамах. Звредува. Ще му като звредува. Слич хамах му към аз. Да отиши то слич хамах. Това да тренирам. Ще си купя да тренирам с него. Минус 22 градуса. Как мога го намаля? Трябва да отсладни, викаш. Не, също. Като хубаво. Сега сравняваме тук продуктите към Мила Мдана. Ойо! Замразени. Деде, какво ще едем сега ни? Обикалим, няма нищо да е. Не те спитки. Ма чай не сме четири. Ние не сме четири. Кучето смятам. За кого смятам ти кучето? Не знам. Разбирам. Аз си кърв. Не, аз не разбирам. Чакай малко, човек. 6 лева мини донати. Колко са? 9. 6 делен на 9. Айде сега да мисля колко пише. 5 по 6 прави 30. Значи 3 лева. По 50 стотинки. Чакай малко, смятам. 6-12 доната по 50 стотинки. Точно. Ама как 12 доната по 50 стотинки 6 лева? Да. Тъй. Значи тук искам да ми кажа, че единия донат струва 50 стотинки. Но че аз ще си купя от тези по-добре, бе. Но чакай, те са вътре 9. Отказах се. Направо се отказах. И 19 минути клип, вау. Първи път си снимам толкова в Lidl с Нехрист фокус. Измамник. Кой викаше? Мит на два кръка. Сега няма, ама принцип може да вземеш. Защото не ми седе. Защото сега не ми седе. Не, тя как ми седе, не мога да знам. Когато ми седе. Тук няма ли такива спагети, дето за един път стават, както ядем вкъщи И спагети? там са, бе. И тук трябва да седи. Той не са ли? Не, той. Стъклени мъбли. Абе, те с малките пакетчета, бе, дето, няма ли? Такива спагети. Малки си и там трябва да са. Ето, бе. Инстантни. Какво значи инстантни?
Ще пакети, а хората ги продават по 35 стотинки на това. Айде се тръгваме. Чао. Бутай. Какво си намерил? Напазарихме си, а? Изхарчихме си парите за глупости. Да. Това ще бъде нашото клипче с не Христофор Христов. Да. Не Христофор Христов. Си изхарчи парите.